Здравейте, уважаеми зрители, как сте? Добре дошли в предаването Диагноза. Както знаете, единствената напълно свободна трибуна на словото, и то не само в българското медийно пространство. Постигнаха го. Отвлякоха вниманието ви. Преди 3 седмици с палеж на предварително опразнена къща, онзи ден с взрив, а утре постоянно ви стълпяват, че има някаква демокрация. А някой прави избора вместо вас. Близо месец влиятелни медии, които дължат това единствено на масовото си разпространение, правят сборища на определени кандидати за кметове. Така внушават, че те са, както преди години крещеше един кандидат с президентски лозунг. Останалите кучета ги яли. Демокрация. Миналата седмица 2 телевизии, минаващи за уважаване не поради качествата си, а със своето уредено отгоре разпространение, направиха избор за президент вместо вас. Първата събра на елементарна кафанска раздумка двама негодници. Втората, преминала като просташка седянка, започна в стил шестимата от ЦК в едно, но преминала в по-кроткото 3 в 1. Разбирате ли защо не споменавам изборите? Ами такива няма. Тук назначават. Навсякъде така наречената демокрация представлява почти същото. В наши дни, тук, разни изкучели наследници на номенклатурата, нейни слуги и наведени леки жени и мъжлета, кой знае защо наричани журналисти, приказват за приоритети. А най-големият приоритет на нацията е да спре своето изчезване. Каква национална сигурност без нация? Което ще рече, че спешно е необходимо, направо е наложително да бъде приета нова конституция. Тя следва да регламентира децентрализацията на управлението и задължително да узакони изключително високата роля на общините в държавата. Тогава ще се убедите, че общинските избори ще се превърнат в най-важни, както трябва да бъде при свобода, а не при демокрация. Демокрацията е тоталитаризъм, осъществяван от някакво мнозинство. Приключвам със следното. Вижте кои са преобладаващата маса от кандидатите. Те пряко, чрез роднински връзки или благодарение на различни зависимости, произлизат от БКП и държавна сигурност. Кои са медиаторите, посредниците между властта и обществото, представителите на медиите, журналистите, ами все комунисти, ченгета или млади овълчени същества, които или са издънки на болшевишки семейства, или зависят от своето срамно минало, или ги тресе болна амбиция, която ги превръща в жалки марионетки на точно толкова долнопробни кукловоди. Тези човешки отпадъци ли са нашето светло бъдеще? Нищо не може да се промени без най-сетне да хвърлим комунизма на борището на историята и без да проведем декомунизация, включваща лустрация и конфискация. Имам предвид необходимостта от сериозни мерки по отношение на алстро-червената фашистка номенклатура, редовите членове на БКП и БЗНС, явните и тайни милиционери, както и агентите им трябва да преживеят своя катарзис, да поискат прошка, за известно време да седат глави и да пречистят душите си. Светът, човечеството се събуди. Полза истината изкочи, та най-сетне да забие копието на гнева в сърцето на звяра и да подири справедливост. Може да прозвучи метафизично, но съзирам Божията намеса за всичко това. А у нас комунизъм и пак комунизъм. До кога? Толкова ли сме покварени? Такива нищожества ли сме? Връщам се към начина, по който тайната власт, дърпаща конците на Костадин Тренчев, се мъчи да ме свали от екрани и да ми запуши устата. Цитатът за нашинските масони, който съм използвал в книгата си, съм коментирал с отношението, че след демократичните промени масони станаха все комунисти и свързани с техните мрачни тайни служба лица. Има ли право лечителят на трупове Костадин Тренчев да се обижда? Да, ако докаже, че всичко това е обидно. Успее ли, ще поискаме всички управници, бизнесмени, повечето културтрегери, много спортисти и медийните шефове до един да се махнат, за да не обиждат с присъствието си обществото. Да видим, има ли съм основания да напише горните твърдения, от които тъй силно се е докачил деликатният бивш патоанатом. През 1992 година народният представител Едвин Сугарев народва поредица, посветена на Костадин Тренчев във всекидневника на СДС Демокрация. Тя беше озаглавена синдикалистът като ченге и съдържаше факсимилета от декларацията за сътрудничество на МВР, подписана лично от баш подкрепаджията, както и някои от неговите доноси. Върху един от документите, съответно коментиран от Сугарев, има резолюция Тренчев да бъде ползван и от 6-то управление на държавна сигурност. С този донос тогавашният френски ученик във френската езикова гимназия, в Стара Загора, е съсипал съдбата на семейството на своя съученичка. По време на едно от заседанията на Софийския градски съд по изказ си срещу мен, Тренчев твърдял, че е осъдил Едвин Сугарев за клевета.
Това е полуистина. Осъдил го е на първа инстанция. При обжалването липсва делото и каквато и да е вписана присъда. Няма ги в съдебния архив и в съответните книги, което означава, че синдикалният доктор или докторът синдикалист е оттеглил иска си. Полуистината се превръща в чиста лъжа. Миналата година бившият конфедерален секретар на синдиката, основател и пръв главен редактор на всекидневника Подкрепа Пламен Даракчиев заяви в интервю, че лечителят на покойници е променил името си. Става дума, че патоанатомът е проверяван от комисията по досиетата под името Константин Димитров Тренчев, а всъщност рожденото му име е Костадин. Смени го официално някъде през 1991-1992 година. Цитирам дословно публикацията озаглавена "Тренчев си покри досието, като си смени името". В интервюто Пламен Даракчиев разказва как през 1989 година някакъв прокурор го разпитал. И когато Пламен не поддал, он му се присмял с аргумента, че Коцето е сътрудник на ДС. Накрая, казва Пламен Даракчиев, ми каза и агентурното му име – Павлов. По-нататък Пламен разказва как обсъдил тази тема със самия Тренчев. Той не отрекал. Цитирам: "Направи уговорката, че е помагал на милицията. Оперативният работник подполковник Цанко Димитров, бивш заместник началник на икономическия отдел при РДВР Видин, твърди, че агентите на МВР, включително и на криминалната милиция, са били ползвани и от всички управления на Държавна сигурност. Въпрос на ситуации и на желание на оперативните им работници. Не само това. Няма да научим истината за Костадин Тренчев, защото е необходим на скритата, на реалната власт. Нека чуем истината за особено ценните агенти от устата на един от онези, които отнесоха тайните в гроба. Моля, нека видим видеото, което майче само аз притежавам." Попитам нещо. Вие много често в българската преса говорите за дълбоко конспиративни лица. И аз като говоря за дълбоко за конспирирани агенти и ми приписват, че ние сме се помъчили да ги опазим. Не, въпросът е, че не разбирам кои са тия хора и какво значи този термин. Сега, не толкова дълбоко за конспирирани, това е малко втората страна на нещата и на терминологията, а особено ценни агенти. Всяка служба за сигурност има своите особено ценни агенти. Дали те работят на територията на чужда държава, като нелегали или враснали в този живот, или като изпратени по една или друга линия, икономическа, политическа, културна, ако щете, това няма значение. Особено ценните агенти са тези, през които се решават сериозни въпроси. Да дам пример с българин, но особено ценен американски агент Иван Асен II. Иван Асен II 1959 или 60-та година някъде е направил 400 страници анализ за американците на китайско-руските отношения и изобщо на ролята и значението на Китай. Тогава той за тях е бил особено ценен и го пазеха. После ни го потвърлиха. Такива има винаги. Сега, те говорят, и аз го говоря, защото го знам, че има и агентура, която колкото и сега да отварят картончета, да отварят архиви, да ги четат, те няма да я намерят там. Имаше агентура, особено на ръководния състав. Оперативно дело, което е в днескашните служби. Не. Защото ръководният състав, по-способните хора, по-големите професионали в него, от замминистрите, какъвто без съмнение беше един Григор Шопов, първият заместник министър на вътрешните, който отговаряше като цяло за държавна сигурност, до такива по-скромни началници като мен, заместник на 6-то управление, имахме агенти, които не ги регистрирахме. Защото все пак ние сме чели и сме се запознавали достатъчно, и сме били в някакъв аспект в практиката, кой повече, кой по-малко. Ние знаехме, че има рискове от разкриването на агентурата, тъй като бюрократичната система на вербовка, работа, регистрация, преминаване от един оперативен работник на друг, когато си сменя работата оперативния работник, крие опасност прекалено много хора да узнават, че някой човек помага на службите за сигурност. Едни големи агенти, които наистина служат и са особено ценни, ние не ги регистрирахме просто. А те имат значение и тогава, и сега. Се казва, коментарът е излишен. Пламен Даракчиев си припомня, че по това време, 1989 година, в началото на промените, Тренчев имаше
образ на ярък антикомунист. Такава му е била задачката. В края на краищата тъкмо той спря първата стачка на подкрепа, която можеше да отвее окончателно всякакви апетити на бившите комунисти за префасониране на партията им и за нов имидж. На въпроса защо казвате задачката, Даракчиев отговаря: защото е свързан с бившата държавна сигурност. Някъде през 1991 година изплува досието му и попадна тук-там по вестниците. Но аз се досещах, или по-скоро знаех още преди 10 ноември 1989 година. Пламен разказва подобно как не само разпиталият го следовател, но и самият Патон Атон признал, че е сътрудник на държавна сигурност. А друг от първите членове на подкрепа, политическият затворник Тодор Гагалов, открито заявява: Тренчев не може да прескочи летвата на дребния доносник. И с протоколите от разпити доказва как през лятото на 1989 година пишман синдикалистът с агентурен псевдоним Павлов го е клепал на ченгетата. Във водени от мен телевизионни предавания Янко Янков и Николай Колев Босия са признавали, че Тренчев е ченге. И двамата свидетелстваха за това пред съда. Вписано е в протокола от делото. Съдийката Желявска прочута като поръчкова, отхвърли показанията им. А в интервюто с Пламен Даракчиев вестник Шоу го предизвиква. Но все пак миналата година доктор Тренчев бе проверяван по закона като кандидат за евродепутат и не излезе нищо. И Даракчиев обяснява: да, така е. И аз съм учуден. Говорих с доста познати, тъй като досието му е един вид публична тайна. Един от тях направи предположението, че е проверяван в базата данни с имената Константин Димитров. Така че агент Павлов с име Константин няма. С Костадин обаче има. Имам част от досието му, а вероятно го имат и други хора, казва Павел Даракчиев. Ето защо определям синдикалиста Константин Тренчев като свързан с репресивните тайни служби на комунистическия режим. Впрочем, нито режимът си отишъл, нито Тренчев е престанал да му служи като доносник и момче за активни мероприятия. Освен това, от първа ръка знам кой е онзи милиционер, който при влизането си в кабинета на началник на националната полиция е намерил делото на агент Павлов в служебната каса. И то е било с името Константин. Просто са го укрили, защото продължава да им върши работа. Нали през юли миналата година в интервю на седмичника 168 часа, това интервю с последния заместник началник на 6-то видяние преди малко Цятко Цветков, това интервю завършва с въпроса: има ли откъсване от службите? И следва категоричния еднозначен отговор: не. Любопитно е, че с заявление до съда от 5 май 2006 година поисках да ми бъде издадено съдебно удостоверение, по силата на което да се снабдя с съответните удостоверителни справочни и други документи, намиращи се в архивите на специалните служби на комунистическата държава, от които да е видно дали ищецът Тренчев участва в дейността на тези служби и ако участвал, от кога до кога и като какъв. Справедливият и безпристрастен Софийски градски съд, първо гражданско отделение, трети състав, начало с прословутата съдийка Богдана Желявска, не позволи. Правосъдието на другарите отдавна бе купено от интернационалната комунистическа върхушка. Точно така, както в романа 12-те стола на Иля Илф и Евгений Петров има епизод, в който се разказва за някакъв търг. И на него обявява, че се продава статуетката Правосъдие. Състоятелните надават за нея от първоначална цена. Някои дават повече, първи, втори, трети път. Продадено. Правосъдието е продадено. Затова предстои дело в Страсбург. Но не също Тренчев и господарите. Ще отговаря България. Продължавайте да мълчите и да си добрувате пред ракийката и салатката. Такива са хоризонтите на вашия мироглед. На здраве! А сега казвам добре дошъл на политолога Антон Тодоров, с който ще продължим оттам, откъдето свършихме предния път. Добре дошъл. Добре заварили. Имам молба. Предния път във вашето гостуване тук завършихме с това, чия собственост са някои компании, които тук упорито ни натякват и се опитват да ни внушат, че са руски или както искате ги наречите. Свършихме с Лукойл, защото по това време вървеше друга пиеска за отвличане на внимание с Лукойл Нефтохим, с техните измервателни уреди, акцизните им устройства, плащането на данъци и така нататък. Та хайде да започнем от там. Добре е да дадем информация за нещо, което всеки от нашите зрители би могъл да открие, тъй като Лукойл е открита и акционерна общества и неговата структура на акционерния капитал може да бъде разгледана в неговия сайт. Странното за мен, бих казал, изключително непрофесионалното отношение на доста колеги, включително на 200 килограмови политолози, както аз ги наричам, които заявиха, че имало американски акционери там, очевидно се провалят в опита си да щракнат 3 пъти с мишката и да открият каква е структурата на акционерния капитал.
Последно тази вечер го проверих, за да бъда напълно сигурен в това, че няма някакви промени, тъй като непрекъснато има някакви движения на проценти. Около 75% от собствеността на фирмата майка е на ING Group. Това е една холандска огромна банкова група. Разбира се, в Русия е под формата на ING Group Банк Евразия. Така е написана буквално, но Банк Евразия ING Group е 100% собственост на ING Group Холандия. Между другото, трябва да отдадем дължимото на подценявания до някъде министър в познанието си Трайчо Трайков, който беше единствения при едно интервю по BTV, когато така разградското чудо журналист Виктор Николаев му зададе въпрос, че имат кореспондент в Москва. Трайков му отговори защо в Москва, би трябвало да бъде в Холандия вашия кореспондент, тъй като Лукойл е холандска компания с международно участие, при което момчето не схвана какво му се обяснява и взе това нещо като шега. Започвам с тази информация, тъй като тя е от ключово значение. Ако човек се разрови още малко и погледне кой стои зад ING Group, банковата група ING, холандската, ще види, че тя е част от една огромна, бих казал, така, октоподна структура от 11 банки, в които влизат Unicredit Group, там влиза една банка Nordea, влиза една банка Santander, която в момента бива много в спешен ред рефинансирана с публични средства. 11 банки, на които на върха всъщност е един лорд, Джейкоб Ротшилд, и на практика, продължавайки разговора, който имахме в предишното предаване, трябва да кажем, че освен ЮКОС, за който Sunday Times писа 2003 година, че принадлежи всъщност на Якоб Ротшилд, трябва да кажем и нашите зрители да знаят, най-накрая да се знае, че Лукойл не е на Костов. Вероятно е получил нещо, за да спомогне за тая приватизация на смешната сума. И той семейство храни. Да, както се казва е така. Но нека най-накрая да свалим завесите, да кажем Лукойл, включително в България и много други така нефтопреработвателни предприятия, са всъщност на династията Ротшилд. До 2010 година там имаше акционерно участие в основната фирма на ConocoPhillips, но това беше до 2010-та. Те имаха първо 7%, след това стигнаха до 20% акционерно участие, което 2010-та беше изкупено от фирмата майка обратно. Така със собствеността на Лукойл. Да престанем с говоренето, така, другари Ивайло, за руската компания Лукойл, която има някакви много страшни планове за България. Лукойл, повтарям пак, 75% близо от нея е собственост на ING Bank Group Холандия. Зад която разбрахме коя фамилия стои. Ами всеки може да го провери. Да. Това нещо, то е публична информация. Сега въпросът е, че самата дъщерна компания ING Банк Евразия, т.е. руското поделение, е закрита акционерна общество. Т.е. там трудно може да се погледне кой стои зад него, но това е разбираемо при положение, че става дума за изключително, бих казал, стратегическо предприятие и фирма, което има огромно влияние. Те имат над 1300 бензиностанции в Съединените щати, притежават 70% от нефтените запаси на Русия са в параметрите на Лукойл. И много други неща, които така правят тази фирма с огромно влияние, световно влияние. Когато става случая с Ходорковски, когато излезе наяве, че Ротшилд също са собственици на ЮКОС, малко след това Правда публикува данни за състоянието на Путин. И се оказва, че покрай случая Ходорковски и вкарването му в затвора, Ротшилд са се отговорили на Путин. Може би това е една от причините тези дружества да бъдат акционерни, но не публично регистрирани, малките дъщерните предприятия, защото там има участие на поставените лица на политиците, които са кукли на конци на други сили, за които става дума. Аз мога да кажа конкретна цифра. Има един известен и уважаван руски политолог, Станислав Белковски, се казва. Разполагам с част от неговите изследвания. Той говори за цифрата 40 милиарда. Точно така. Въпросът е дали, ако тези пари формално се водят на Путин, дали реално той има, да кажем, скрита задкулисна власт над тях. Давам пример с една много интересна банка, JP Morgan,
която е наследник на една друга голяма банкова група. Когато така шефа на JP Morgan и собственика умира, знаете ли какво се разбира? Че 19% от собствеността на JP Morgan е негова. Другите 70 и 81% са отново на семейство Ротшилд. Казвам, това са официални данни. Може би, вероятно, един ден трябва да направим специално предаване, на което лист по лист и теза по теза да изваждам, защото нали, в момента казвам нещата на базата на това, което имам като информация, което пазя в архива си и не е възможно, не е оперативно удобно за всяко нещо да изваждам, макар че съм донесъл доста неща тази вечер, с което... Какво ще продължите сега? Ще продължа с това. Това е едно интересно интервю, по-скоро текст на Павел Писарев, който така по-възрастните хора, вероятно, и които обичат историята, знаят, че той беше част от посолството, секретар в Париж в 60-те години. Беше председател на комитета за телевизия и радио за младите зрители, ако не знаят. Това по-късно. Тук 66-та година, октомври месец, все още генерал де Гол е президент на Франция. Това е първото посещение на Тодор Живков в Франция. И той в този текст, който е публикуван на 19 октомври 2009 година, описва нещо много интересно. Как редактора на правителствения вестник Комба или Комба, не знам как точно е Комба, информира делегацията на България, която подготвя посещението на Живков във Франция, че ще им бъдат предложени сериозни проекти. Сега забележете за какво става дума. Международният път Е5 да продължи от Триест, Белград, през София и Пловдив до Багдад, като на наша територия на всеки 100 км се построят мотели, бензиностанции и кътове за отдих, т.е. да се открие един огромен транспортен проход от сърцето на Европа до Азия, до Багдад. Ще ни се предложи кредит за закупуване на 30 самолета Каравел, френски туристи, които ще бъдат до 100 000 годишно и ще се построят туристически селища за тях. Има няколко такива закрити вип селища, които бяха в северната част на Черноморието. Толклиман, който сега е на Баневи. Да, ще се монтират автомобилите Renault 8 и Alpine и най-важната част от изречението, всичко това с кредити на Ротшилд. Вероятно, другаря Писарев е също конспиративно мислещ, както много често обвиняват хора като мен и теб. Аз скоро показах снимка на дядо му по майчина линия с Адолф Хитлер. Той е бил един от двамата любими автопилоти на Адолф Хитлер. Дядо пък 58 година притеснява от комунистическата власт, 58 година от Федералната република изчезва в Източна Германия. Там е много сложна. Там историята е много сложна на масонско равнище. Ключово заявление, свидетелство на Писарев, и тук може би е място да кажа нещо, което си мисля от известно време, че трябва да уточним една методология на разговор по тия теми. Не можем да очакваме да хората, пак казвам, като мен и вас, ровейки денонощно буквално и откривайки подобни свидетелства, да изваждат тонове с подобна информация. Да. Само аз не знам какво ми коства да откривам тези неща, да ги систематизирам и да ги вкарвам в нещо, което е годно за доказателство. И затова си мисля, че тези неща, подобни свидетелства, трябва да бъдат непрекъснато артикулирани, питани хората, които ги заявяват, за да стане част от общото познание, което малко или много ще направим повече хора са причастни към разследванията, които правим и анализите, които правим. Има ли отношение по външната политика на България към всичките тези неща? Аз знам, какво знам, научих го буквално минути преди предаването, че сте се подготвил за двама външни министри наши и можете да разкажете любопитни неща за тях. И двамата имат някаква верска връзка с въпросното уникално банкерско семейство, което на практика се е вживяло в ролята на господар на света. Да. Така или иначе сме започнали с продължаване на разговора от предишното ни предаване. Става дума за сегашния министър на външните работи Николай Младенов. Не знам колко хора гледат едно предаване, майче не е много гледано, Нощни птици, мисля, че се казва по БНТ от 18 септември тази година. И там в това предаване той каза нещо уникално според мен. Също от този род свидетелства, които трябва да бъдат слушани, чувани и анализирани по подходящ начин. Мога ли да ви прекъсна за миг? Тук в нас се споделят по медиите, в публично пространство, пред хората, пред масата, неща, които съставляват и изпълват състава на престъпление.
Онзи ден, наистина, министър-председателката каза нещо подобно. Сега, вие говорите за един случай, който е такъв и затова моля зрителите да бъдат внимателни. Става дума за сегашния министър на външните работи на България, който признава престъпление, но във всяка друга държава биха го арестували, тук не. Да, става дума за това, че той се признава в прав текст в ефир в реално време, че 96-та година, по времето на Милошевич, на управлението на Милошевич, той е пренасил нелегално чанти с долари, за да финансира структурите на Сорос в бивша Югославия. В момента, в който го чух, аз така изпаднах в така доста, бих казал, потрес и реших, че не съм разбрал за какво става дума. Свалих файла и го прослушах няколко пъти. Да, наистина той казва това нещо. Че нелегално през границата той пренася чанти с пари. Сега можем да го покажем този отказ на зрителите, без да нарушаваме законите. А каква е тази история, която съм чувала, че вие с куфар пълен с пари пътувате по време на войната с влак в Сърбия? Кой ви разказва тези работи? Да, това е истина. Не беше куфар, беше чанта. Вие сте ми я разказвали. Аз ли съм бил? Рожден ден, да. Сигурно съм бил много пиян. Не, това е истина. Това беше наистина по време на режима на Милошевич. Тогава аз бях в Отворено общество в София и Милошевич беше спрял финансирането на фондацията в Белград, беше ги подгонил и един от начините те всъщност да получат средства беше чрез София. И чрез други градове, но тогава ми се наложи да играе ролята на куриер и с една чанта пари носих там, за да могат хората да си заплатят заплатите. И не ви ли провериха на граница? Ами не знам с кой къл съм го направил, не провериха ме, но не ми отвориха чантата. Ако ми бяха отворили чантата, сигурно личната ми история ще е съвсем различна. Аз обясних, че имам гадже в Белград и отивам да я видя, че тя се казва Соня, че тя живее на еди кой си адрес. И за това, между другото, нося куфър с пари. Нека кажа само две думи по отношение на Сорос. Категорично не вярвам за такива взаимоотношения между Милошевич и него. Първо, мога да го докажа с спомени на достатъчно много американски дипломати, Милошевич е тяхно момче. И второто нещо, Милошевич дари средствата за откриване на музей на кооперативното движение и на Павлик Морозов в Съветския съюз. Извинявайте, не може тая работа да се случи. И така. Ами, ето едно свидетелство, което според мен трябва да влезе в така биографията на този човек, който за мен е отявлен криминал след това, което сам си признава. Скандално е, че в страната ни хора като вас биват съдени по безумен начин за безумни неща, като обвинения. Ето този човек, както в предишното предаване казах, беше представен на края на април месец на поредното заседание на Американския еврейски конгрес като един от световните лидери. Трудно е човешкия език да намери думи, с които да го опише. Скандално, мерзко, отвратително е и мисля, че трябва да бъде повтаряно непрекъснато. Интересното е в това участие, че след него се появява този 200 кг политолог, за който казвам, и изрича следната фраза. Става дума за Огнян Минчев, яростен комунист при 10 ноември. Че малко хора в страната, според него били 4 или 5 на брой, имали тази дарба да управляват финансови средства, съвсем сериозно каза, по отношение на Николай Младенов. Същия Минчев в едно предаване по казионната БНТ от миналата година, това беше 2010 декември месец, мисля, в едно участие с Велислава Дърева каза също уникална фраза. От рода на това, крайно време е олигархията в България да си я вземе тази страна в ръце и да си я води по един национално отговорен път. Имам файла, имам изказването. Този човек минава за десен, ползват го за най-различни анализи, представители на същи подобни соросовъдни, както аз обичам да ги наричам, структури в България. И не знам с кой къл хората му се възхищават. Докато една значима част от българите продължават да си правят комири и да подкрепят подобни скверни създания, мисля, че не можем да
очакваме страната ни да бъде нормална. Нормалното в България бива дискредитирано, бива удрено и бива сривано по най-отвратителния начин. Ненормалното, дегенератското бива подкрепено. Казано е от древните екс нихило нихил фит. Тоест от нищото се получава пак нищо. Няма как да очакваме да подкрепяме опадъчното и хората, които го демонстрират, и да очакваме резултата да бъде различен от това, което е в момента. Знам, че щяхте да говорите миналия път за една външна министърка, която сега пак се появи. Подготвил съм се, ето едно голямо интервю с нея, няма да го показваме на зрителите, за да не правим реклама на един от вестите на Делян Пеевски. Тя е много любопитна тая работа. Делян Пеевски, бив шеф на младежкото НДСВ, сега е депутат от ДПС. Той оглавява една медийна групировка, която е финансирана от банката на ДПС, пак води политика на подкрепа на ББ. А пак официално ДПС е анти-ББ и така хората могат ли да разберат за какъв театър и да речи. Но тя казва, окрадоха ме, за да ми затворят устата. Става дума за Надежда Михайлова. За нея става дума, но тъй като казахте нещо, което трябва да бъде уточнено, аз ще го направя. Тъй наречената банка на ДПС не е банка на ДПС. Сградата, в която се помещава Корпоративна търговска банка, е едно място, на което на времето е построил Буров. Но по-интересното е пак акционерната структура. Призовавам и нашите зрители, много е просто в времето на интернет човек да проверява структурата на собствеността там, където би могъл да го направи това нещо. В началото 1988 година Булбанк дава парите за създаването на днешната Корпоративна търговска банка като съвместно българо-съветско инвестиционно дружество. Софинвест се казва. 1992 година в него, знаете ли кой става акционер? Не. Господин Малеки. Познат ли ви е? Не. Значи това е синът на някогашния ковчежник на иранския шах. И 1992 година част от парите за създаването капитала на тази банка идват от него. 1994 година, когато се създава Корпоративна търговска банка, се получават едни много сложни промени на собствеността и в момента е много неясно кой е реалният собственик. Но в тази банка се намират една голяма част от държавните предприятия, са там техните пари, включително всичко, което е от сферата на енергетиката. Аз имам своите подозрения, за момента няма да ги споделя, тъй като нямам неопровержими доказателства от този тип, но мисля, че имам така яснота, че е тая банка, но със сигурност не е на ДПС. Нейният управител е забогатял по времето на управлението Костов, така говорят поне в печата. Да ви кажа, че Цветан Василев е един от хората, който е цели на прикритие, който наблюдава банковия сектор. Какъв да е? Човека работи за ДАНС и само до тук ще спра, повече няма да влизам в детайли, но това е Цветан Василев, това е човека, който е най-високопоставения наблюдател в банковия сектор на днешните ни служби. Айде да отпрехнем още малко. Мисля, че ще се спестя това, което ви заплаща вас в момента. Които мен ме преследват. В момента по БНТ 1 има едно обзорно предаване. Неговия водещ работи за днешното ни военно разузнаване или служба военна информация. Няма да казваме имена, няма да казваме и предаването. Хората ще се досетят, вероятно, след кратко размишление, но това преплитане на служби, бивши, настоящи, на военно разузнаване, на цивилно разузнаване, на тая служба, която се готви новата Агенция за национална сигурност, ако плевне ли спечели, в която трябва да влезат част от службите, включително и днешното НСО, е крайно време да си вършат работата без да пускат пепела в политиката особено. В момента имаме хора, които бяха, ще използвам тази груба дума, скатани по времето на Костов. От 5 депутата, които има той, аз ще ви кажа, че 3 от тях бяха скрити, като бяха превербувани. 3 от днешната Аз веднага ще спомена Сенагов, за другите не мога да кажа. Да, и още 2, а за самия Костов мисля, че няма да кажа лека му пръст на Цветко Цветков, тъй като доста мизерия е направил, но този човек е разказвал интересни неща за тях, включително и за господин Костов, които мисля, че в даден момент ще бъдат ясни и те.
Живот и здраве, аз ще се опитам в близките 2 седмици, може би, да направя 1-2 увода посветени на тази личност. Нека минат и изборите, за да не кажа, че влияе по някакъв начин, но с документални доказателства и разкази за негови имоти, както и да е. Нека да се върнем към външната министърка, защото аз и видях, че вие сте подготвили много любопитни илюстрации от нейния живот. Искам само да кажа нещо, което според мен е важно. Вестник Демокрация от 31 май 2001 година. Има го в сървъри, които на времето поддържаха електронното издание на Вестник Демокрация, която вече няма, стария вариант. Казвам 31 май 2001 година. Това е в навечерието на изборите от 17 юни 2001 година. Изданието е официоза на СДС. В него премиера на СДС дава интервю. И в биографията, която е написана отдолу и която е минала през неговите ръце със сигурност, е написана следната фраза. 1982-84 година слушател в Института за повишаване на квалификацията в Москва. Никъде няма да намерите. Иван Йорданович. Да, никъде няма да. Това не е онова ходене, което е 60. Не, разбира се. Значи, това няма да го намерите в нито една биография на господин Костов. Вероятно това скоро няма да го има и в интернет, тъй като е качено на едни сървъри, които вече явно не се и поддържат. Това са кеширани такива неща. Но, понеже говорим за Надежда Михайлова... Още не сме започнали, сега започваме. Да, започваме да говорим за нея. Добре е хората да знаете точно поради това, че сме в навечерието на избори. Крайно време е да избягаме от тази практическа демонстрация на фразата: ако веднъж, 2-3 пъти те излъжат, другите са виновни. Ако те излъжат 4-ти път, ти си виновен. Не е нормално Надежда Нейнски, след всичко, което се знае за нея, след всичко, което тя твори и по отношение на старата десница, или както искате я наречете, тази жена да развява поли в Европейския парламент, да бъде евродепутат от същата структура, която на времето разцепи 2004 година със същия господин Иван Йорданов Костов. Добре е да знаят хората, вероятно, поне от личните ми разговори така разбирам много често, че хората не знаят тези неща. Надежда Михайлова от същото котило на хора, които са старателно отглеждани от бившата БКП. Ще направим само едно проследяване на основни желани неща в нейната биография, които са еднозначни като прочит. В момента, в който тя завършва Френската гимназия, 1981 година, това много малко се знае, тя отива в Америка, 1981 година, и там изнася един реферат за политическите убийства. Като конкретно реферат е върху убийството на Кенеди. Връща се в България и е назначена за секретарка на току-що създадения тогава Съюз на преводачите. Леда Милева и Гео Милева и жената на Александър Лилов. Мисля, че Анна Лилова беше. Тя става тяхна секретарка на 19 години и пак казвам, на една структура, която е под, нека да не се залъгваме, егидата на ДС. Между другото, аз съм ви обещал да ви осигуря един събеседник, който е референта на Тодор Живков по полски език. Пламен Николов се казва. Питал съм го и той ми е дал позволение да каже това, което той самия е чул с ушите си. И самия той е добре дошъл в студия. Това казвам, да, че той вероятно ще ви гостува. Той ми каза, че когато подготвят този съюз на преводачите, Живков лично го е питал него, коя е Надежда Михайлова, която му предлагат за секретар на този съюз на преводачите. 19-годишната Надежда Михайлова е в полезрението на Живков. И както Пламен Николов ясно ми обясни, Живков е имал особен нюх към хора, които са били така в периферията тогава на номенклатурата, но са били подготвени. Впоследствие цялата кариера на Надежда Нейнски е показателна за този двойствен живот, който тези хора, нарекли себе си десни, водиха през годините 80-те и 90-те години. Знаете много добре, че тя отива в Египет с своя първи съпруг. Там имат едно засичане с Александър Бошков, лека му пръст. Точно, така, това малко хора го знаят. Много малко хора го знаят. Да. Той работил в Либия, но има и една година има в Египет. Да, и в Египет, и в Тунис е бил. Което се криеше. Да, човек, който е завършил Американския колеж в Багдад. Точно. Всичко се знае за него, какъв е и що е. Леле му е Лея Коен. Да. Беше. По-скоро, но както и да е, това е нещо, което се знае. След това се връщат
в България и Надежда Нейнски, тогава Михайлова, много бързо прави една кариера от така журналист на свободна практика и преводач до говорител на първото правителство на СДС, където премиер е Филип Димитров. Между другото, тук да кажа нещо, което наскоро ми излезе като информация. Бащата на Филип Димитров е бил в духовната семинария студент, ученик, да го кажем, с Добри Джуров. Това е много интересен... И патриарх Максим. Да, и Максим, който е много интересен факт сам по себе си. Надежда Михайлова след 1994 година има едно ходене, т.е. в този период 1993-1994 година в Америка, когато по странен случай чупи ръка и вместо да остане 2 седмици, остава 2, мисля, че 3 месеца в Америка, където учи в Харвардското училище по висша държавна политика и става дясна ръка на един конгресмен. И от тук нататък вече кариерата й е добре известна. Трябва да кажем, че тя е от хората, за които казахме предишния път, че са част от този наднационален елит. Точно така. Тя е от хората, които може да позвони всеки един момент, знае телефона на Кисинджер. Ако използвам тая фраза на Кисинджер, кой е телефона на Европа, който той задаваше въпроса в 70-те години. Тя е от хората, които знаят телефона на Кисинджер и само ще ви кажа, че по личното свидетелство на човек, който беше част от щаба и 2002 година, когато тя беше избрана за председател на СДС, при едно отиване до вилата на Васил Гоцев, помните го, Васил Гоцев много добре, когато тя е молила да и съдейства в избирането за председател, където тя беше избрана март месец 2002 година. На връщане от там, тя се обажда и на Кисинджер, и на Евгений Примаков, забележете, да ги уведоми за своите планове и как се развиват нещата. Кисинджер е върбуван от НКВД през 1945 година като войник в Полша. Псевдонима му агентурния е в НКВД Бор, това го знаят всички в съветските американски щати. Това е писано в моя книга с доказателства, с спомени и с всичко. Аз ще ви кажа, че притежавам книгата на самия разследващ журналист и може би следващия път ще я донеса книгата. Книгата е много рядко издание, няма дори в 5-етажната антикварна най-голяма библиотека и книжарница в Нью-Йорк, но все пак аз успях да си я осигуря. Днеска мина през думи Николай Колев, босия мой приятел, и ми каза, че когато са връщали на Надежда Нейнски и на майка и по-скоро, която е също от онази верска секта, към която принадлежи Ротшилд и според него прекарва зимите си в Тел Авив, когато им връщали местото пред централната баня, той е казал, че трябва да даде добър пример за това какво представлява новия морал на тези хора, които идват на мястото на старата алчно-червена номенклатура. Вие знаете ли, тя върнала ли си това място с изворите там? Значи мястото е върнато 1999 година от тогава шния областен управител Васил Маринчев на София град, областния управител, и 2002 година имаше едно питане до Софийска община и до тогавашния главен архитект, мисля, че беше Стоян Янев, Сотир Янев. Така ли беше? Стоян Янев, да. Известен като Стуци. 2002 година, че адвокатите на 6 наследник, от които единия е майката на Надежда Нейнски, са искали по $600 на квадрат за това място, 1,2 милиона, мисля, че беше. И тук дали вече те са обезщетени с друго място или им е платено, остава малко мътно като история. Да, не е пожелала да го дари, както е настоявал боси. Така е, но ако майката на Надежда Нейнски е в Израел, както аз знам, че имат роднини там и понеже все пак те са с еврейски происход. Има нещо много интересно, което трябва да кажем за този район, който е около синагогата. 2010 година, миналата година, лятото, мина една много интересна замянка в Общинския съвет на Софийска община, при който една израелска фирма размени буквално кон за кокошка. Собственика на 75% от акциите на халите в София, ги размени т.е. добави още 25%, колкото беше участието на общината, срещу този парцел, който е до Руската църква. Да. И всъщност се оказва, че тази фирма Ашторам, която направи това нещо, е всъщност фирма, която косвено принадлежи на Маден Олбрайт. Така че не се изненадвайте от подкрепата, която хора като Надежда Михайлова имат, кариерата, която правят в подобни места. Понеже стана дума и за
бивша Югославия. Само да кажа, че фирма на Мадлен Олбрайт беше купила най-големите мобилни оператори в Балканите, в бивша Югославия, които продаде с доста добра печалба преди, мисля, че година и половина-две. Това е описано в сръбския печат, има го. Да покажем ли на зрителите тези кадри, които сте донесъл? Добре, защото майката на Надежда Михайлова не е много известна като лице, така че ето в ляво. Това ли е? Да, това е при едно представяне на един сборник преди година и половина на самата Надежда Неински. И това е госпожата, която вече пребивава в... Интересно е, тази снимка, която съм донесъл, е много интересна. Този човек в ляво е бившият главен секретар на СДС, който по времето на Надежда Михайлова, Ваньо Шарков се казва, депутат втори мандат. Имам един пресантиман. Предполагам, че след провала на тези избори на СДС, Мартин Димитров ще бъде изритан директно. СДС винаги отговаря на загубите, които инкасира последните години с извънредна конференция и премахване на председателя си. Доколкото имам информация, това е човека, който се гласи и вероятно ще стане новия председател на СДС. Добре е да се знае малка част от неговата биография. Този човек направи кариера от шеф на болницата в Свищов. Той е от Белоградчик, между другото. И Неински от Белоградчик. Те са братовчери. Това исках да кажа. Значи, Ваньо Шарков и днешният съпруг на Натка Неински са братовчери. Къщите им в Белоградчик са една до друга. Този човек до 2001 година беше шеф на болницата в Свищов и когато 2002 тя стана шеф на СДС, той стана член на НИС. 2005 година, когато беше преизбран, или 2004, по-скоро 2004, той стана и заместник-председател и беше тропосан за водач на една листа 2005 година. Интересно е, пак казвам, това е Жак Ширак, един от хората, които са част от световното... Не, Жескар Дестен. Жескар Дестен, да, не, Жескар Дестен. Човек, който е също от световното правителство и управление. Той подготвяше Конституцията на Европейския съюз, която не мина благодарение на холандците. Е на посещение при самата. Това е много интересна снимка. Сега, защото е актуална горе-долу. Тя не е като време актуална, но към сегашния момент звучи актуална. Това е 2003 година. Надежда Михайлова тогава е кандидат за кмет на София. Тя не можа да стигне на балотаж тогава, но е интересно да се види, че тази среща в тук факултета с Кирил Рашков, до нея е Владимир Кисьов. Точно така. Там половината глава, която се вижда, е на Стефан Пазара, или така известния Стефан Иванов, който беше шеф на Софийското СДС. Изключително показателна снимка. Тя няма нужда да бъде обяснявана. Всъщност, хората, които вкараха този циганин в нивата, които са СДС. Нека да не пропускаме, че това са хората, които направиха от него такъв какъвто е. Разбира се, всички след това го ползваха, но това са хората, които зачанаха този... Аз искам нещо да допълня във връзка с него. Понеже говоря за това как Тодор Живков внасяше цигани, за да направи България 9 милиона, хората не ми вярват. Кирил Рашков е роден в бивша Македония. През 60-та година цялата му фамилия на цар Гого, както са го наричали, изгонена за криминални престъпления и радушно приятел от Тодор Живков, директно настанено в Катуница. За това става дума. Значи ние сме си внасяли престъпците от тогава. И следващия кадър, който изчезна сега. Следващия кадър е отново на Светлин Неински и на Надежда Неински. Хората са самодоволни типове, които аз, да ви кажа, може да звучат доста силно, но не смятам, че трябва да бъдем меки към тези хора. Това са хора, които съсипаха целите ни възможности за промяна. Тези хора съсипаха не само нашето бъдеще, това, което идва след него. Интересно е, че най-вляво, така се вижда част от рамото, това е Евгения Банева. Изключително интересна компания. Тук, между другото, може би трябва да кажа, че Светлин Неински 2003 година, когато имаше заплахи за Надежда Неински, беше съдружник с двамата синове на изпълнителния директор на групировката СИК. Точно така. В София Лент. Това нещо трябва да бъде казвано аз съм го казвал, показвал съм го. Не трябва да го казваме непрекъснато. Не е нормално Светлин Неински да се явяват да бъде това българския хайлайф и българския политически елит. Тези хора ще ни накарат
поне за себе си гарантирам, в даден момент да се съберем куфарите да се махнем от това. Вие, които сте на такива години, още можете да се чудите защо не го правите. Тук сме, в това студио сме го разказвали с Цанко Димитров, откъде идват парите. Тя е една сделка с цигари, от която се краде ДДС в Видин. Страшно е, но извинете, в Англия виждате какво става с министъра на войната. Каквото и да говорим за този свят, там нещо се случва. Да. За Скутър Либи падна горе-долу за една история като на Николай Младенов. Вярно е, че тогава го отърва Джордж Буш от затвора, но той си плаща $200,000 глоба. Тук нищо не се случва. Кирил Добрев, сина на Николай Добрев, го хванаха с валута на границата. Нищо не се случва. Ами когато те го хванаха 2 години след като Николай Младенов е правил тези изпълнения. Да се пошегуваме, може да кажем, че ноу-хауто все пак го държи демократичния днешен външен министър. Жалко е тази цялата ситуация. Между другото, аз съм донесъл една книга, която е много интересна и в нея попаднах на изключително интересно разкритие. Това е Горан Готев. Вие го познавате доста по-добре от мен. Агент на държавна сигурност, сина му агент на държавна сигурност, той работи в Брюксел като демократичен журналист, така е. Онзи Запад избра тях, той ги подготви. Знаете ли какво казва той тук? Говори за българския професионален революционер Иван Караиванов, който е роден 1889 година в Пирдоп. И понеже... 1889 година, какво значи професионален революционер тогава? След това е професионален революционер е станал. Говори за 20-те и 30-те години, когато е бил в съветите. Да. Член на БКП от 18-та година, един от най-близките съратници на Благоев, бил редактор на Ново време, след въстанието емигрира в Виена, откъдето в Москва. Влиза в органите на НКВД и на съветското военно разузнаване. Изпълнява специални мисии в Китай, Япония, Европа, Азия и Африка. Интересно е какво обаче. Този Иван Караиванов се оказва, че е дядо на Валери Найденов. Много известния така и продължаващ да бъде канен навсякъде анализатор Валери Найденов, който казва: попитах за съвет моя колега и приятел Валери Найденов, който тогава беше замглавен редактор на Дума, кой може да е този български град. Когато му прочетох кратките сведения за биографията на големия български революционер и комунист Иван Караиванов, той незабавно отсе, че това е град Пирдоп. Оказа се, че Иван Караиванов е негов дядо, който е живял и починал в Титова Югославия. Но знаете ли какво е най-интересното? Че този Иван Караиванов е хладнокръвен убиец, който според Аркадий Ваксберг, бащата на който наскоро почина на Татяна Ваксберг, почина при няколко месеца, Аркадий Ваксберг в своята книга "Отровите на Кремъл" казва, че този Иван Караиванов Шпинер е физическия ликвидатор на Георги Димитров, отровителя. Нещо чудно. Ами те го твърдят. Но какво ви очудва за дядото на Валерия Найденов, като собствено баща е бил съветски партизанин? Ами това искам да кажа. Някои хора казват, що се занимавате с родословието. По дяволите, едно време, някога в България е имало следната институция на хора, които са отивали да проучат. Сватове? Да. С кого твоята дъщеря или син сключва брак? Значи, в България, ако мога да направя тази перефраза, липсват политически сватове. Хората няма кой да им посочи кой е. Явяват се винаги под име чуждо, вънкашност нова и дори на тези избори има уникални, говоря местни избори, а и президентски, има уникални хора, кандидати. Има нещо страховито. Знаете ли на днешната нова министърка Лиляна Павлова какво се оказа? Дядо е Георги Павлов. Баща и кой е? Баща не го знам. Кой е? Че баща е ректор на заместник ректор на Вагнерския. Това е сега, но по времето на тоталитарния режим този човек е бил замшеф на информационно-социологическия отдел към ЦК на БКП, създаден с решение на Политбюро. Дядо и Чавдарец, личен приятел на Живков. За какво говорим? Разбира се. Ама вижте, на тях списъка им се изчерпва. Това личи. И те рекрутират сега техните внуци. Децата вече почват да свършват, слугите свършват, защото няма какво да се лъжим. Такива като Ненски, като Костов и прочее, като Жельо Желев, защото когато говорим за тези, които съсипаха надеждите за промяна, за свобода, да започнем оттам. Жельо Желевци, Тренчевци, Петко Симеоновци, Кошлуковци и прочие, за да стигнем до тези Филип Димитровци и така нататък. Те сега започнаха с децата и внуците, но вече децата си изчерпват и за внуците, ред на внуците. Точно така е. Вижте министър на транспорта, всичките са, това е следващата кохорта от червени лумпени и искате комунист да бъде капиталист. Няма как да стане.
Точно така. Капитализма е преди всичко етика и хората смятат, че наличието на много пари издава капиталистическия сой. Не е така. По тая логика Ал Капоне трябваше да е най-големия капиталист. Имаме една минута горе-долу. В контекста на този, да го наречем, комунистическо червен интернационал, съм донесъл нещо много интересно. Успях да се здобия с официалната история на Международния московски банк. Нека я покажа за вие. Това е уникална книга, която е в много малък тираж. Костваше ми безумни усилия да ми я доставят от Москва, но вече я имам. В тази книга, която е официалната история на бившата парижка банка, тъй наречената Ойробанк, Юро, според някой, но по-правилното е Ойробанк, която се трансформира в 1989 година в Международния московски банк, от няколко 15-16 години е всъщност Unicredit банк в Русия. В тази книга има феноменално свидетелство на нейния директор през 80-те години. Имаме 10 секунди. Да, само да кажа. Значи, той прави следното изявление. Когато е строен тунела под Ла-Манша, тъй наречения Евротунел, за неговото финансиране е създаден синдикат от банки. Между другото, повечето от тях Ротшилдове. Участвахме в този проект, внасяйки 300 милиона франка Ойробанк. Моят бивш началник Маслов, който през това време беше председател на Московски народния банк в Англия, също финансираше строителство на тунела под Ла-Манша, а трябва да подчертая, че в тунела първите релси, които бяха положени, бяха произведени в Съветския съюз. Това става дума за 85-6 година. Разбира се. Господин Тодоров, хайде да се оговорим така. Следващото ви гостуване е да изясним структурата на тайното световно